Здравейте, казвам се Пламен Лазаров, управител на фирма ProNail, основен представител и вносител на немската марка Рух за България. В това видео искаме да ви запознаем с основните характеристики и препоръки за правилна поддръжка на апарата Podolog Nova 3S. Най-продаваният и предпочитан апарат за специалисти вече 5 години. Какво има в кутията на апарата и какво трябва да знаем при получаването му? Огледайте кутията за следи от нараняване при транспорт. При необходимост направете снимки. Запазете оригиналната опаковка и белите изолационни уплътнители. Те ще са ви необходими за изпращане на апарата до сервиз или за безопасно транспортиране. Апарата трябва да е поставен в найлонов плик, а маркуча с ръкохватката да са увити около него. Инструкции за употреба. В кашона ще намерите един брой инструкции за употреба на български подробни, един брой инструкции за употреба на немски подробни и един брой кратки инструкции за употреба на български. Резервен патронник. Към всеки апарат получавате подарък един брой резервен патронник, включително инструкции за инсталация на български език. Всеки сам може да смени патронника на своя апарат. В случай, че не желаете това, се обърнете към сервиза на Рух България. Пинцета за фрези. За безопасно издърпване на малките фрези от ръкохватката. Гаранционна карта и сервизна книжка. Запазете всички прилежащи документи. Те ще са необходими за сервизната история на апарата. В случай, че не изпратите документите, са възможни конфликтни ситуации и забавяне на сервизната услуга. Основни части на апарата. Преди да въведем апарата в експлоатация, е необходимо да се запознаем с основните му части и инструкциите за употреба. В кутията на всеки един апарат има подробни инструкции на немски, български, а специално за вас селектирахме най-важното и го побрахме в кратки инструкции за употреба. Ето и основните части на апарата. Контролен блок. Това е тялото на пилата, в което са поместени всички контролни елементи и турбината на прахоуловителя. Дисплей. В предната част на апарата се намира контролния дисплей, който служи за управление на апарата. Дисплеят е от закалено стъкло и е снабден с сензорни бутони, които работят с леко докосване. Магнитен контролер за управление на оборотите на въртене. Чекмедже за филтърната турбичка. В предната долна част на апарата се намира отделението, в което е поставена филтърната турбичка. Ръкохватка. Ръкохватката е съставена от алуминиев ръкав, патронник, микромотор и бутон за пускане и спиране. Маркуч на прахоуловителя. Освен да отвежда прах, отвътре по цялата дължина на маркуча преминава кабел, който служи за комуникация с контролния блок. Задна страна на апарата. Мрежов кабел. Не трябва да бъде пречупен. Мрежов прекъсвач. Бутон за включване и изключване на захранването. Отвор за вентилация. Фабричен стикер. Не се нарушава, защото в противен случай ще отпадне гаранцията. След като вече се запознахте с основните части на апарата, може да преминем към въвеждането в експлоатация и запознаване с дисплея. За да включите вашия апарат, е необходимо да задържите бутон за включване и изключване. След секунда дисплея се осветява и можем да направим началните настройки. Първата настройка е избора на предпочитан от вас език. Може да избирате от немски, английски, френски, руски и полски. Срещу всеки език има посочен бутон за избор. Аз ще избера английски и ще потвърдя с M1. Следва избора на дейността, за която ще използваме апарата. M1 за педикюр и подология или M2 за маникюр. Последната стъпка е да активирате функцията за напомняне за следващата сервизна поддръжка и почистване. Контролен екран. Произведен от висококачествено закалено стъкло, което го прави лесен за експлоатация и почистване. Дисплеят е сензорен и активацията на бутоните става с леко докосване. Бутон включване и изключване. Плюс и минус служат за промяна силата на всмукване на прахоуловителя в 5 степени. Информационно меню. В това меню може да намерите полезна информация за състоянието на филтърната турбичка,
кога е следващото сервизно обслужване или да включите и изключите опцията за напомняне. Бутон с посоката на въртене. В зависимост от процедурата, която извършвате, може да смените посоката на въртене, докато работите, без необходимост от спиране на апарата или оставяне на ръкохватката. Мемори бутони. С бутон M1, M2 и M3 може да запаметите до 3 работни режима. Необходимо е да настроите 3 параметъра за вашия работен режим. 1. Посока на въртене. 2. Мощност на прахоловителя. И 3. Обороти на въртене. След като сте избрали настройките, е необходимо да задържите бутон M1, M2 или M3 за няколко секунди. Магнитен контролер. Той служи за увеличаване и намаляне на оборотите на въртене. Контролерът е магнитен и спокойно може да го отделите от дисплея и да почистите екрана с влажна мека кърпа и дезинфектант. Когато отделите магнитния контролер от дисплея, ще видите надпис, който ви подканва да почистите дисплея. След почистване и поставяне на контролера, надписът изчезва. Индикация за смяна на филтърната турбичка. В долен десен ъгъл на дисплея ще видите малка иконка за смяна на филтърната турбичка. Важно е да знаете, че освен физическата подмяна на филтъра, е необходимо и софтуерно подменяне. Индикация за сервизна поддръжка. Показва кога предстои следващата поддръжка. Или след изтичане на 900 работни часа, или най-късно 24 месеца след закупуване на уреда. За да изпратите апарата за сервизиране, може да се обърнете към нашите колеги на телефон 0884 57 6581. Има конкретни стъпки, които трябва да следвате за изпращането на апарата. Колегите от сервизен отдел ще ви насочат и ще ви обяснят подробно. Смяна на филтърната турбичка. В случай, че на екрана се визуализира иконката за смяна на филтърна турбичка, е необходимо да изпълните следните стъпки. Важно! Филтърната турбичка може да бъде сменена и без да се е появило напомнянето. За целта е необходимо всеки оператор визуално и чрез опипване да прави периодични проверки на филтърната турбичка. Стъпки, които да следвате. Натиснете бутон Информация без да задържате. На екрана ще се появи информационно меню. Изберете смяна на филтърната турбичка сега и потвърдете SEM1. След потвърждаване SEM1, преминете към физическата смяна на турбичката. Тя се намира в предната част на апарата в специално отделение. Изключете апарата. Издърпайте отделението за филтърната турбичка и отстранете пълната филтърна турбичка внимателно. Поставете предвидената тапичка и изхвърлете в коша. Филтърните турби са за еднократна употреба и не трябва да се изпразват и използват повторно. Това може да повреди вашия апарат и да застраши здравето ви. След поставяне на новата филтърна турбичка, се уверете, че няма прегъвания или части от нея, които да излизат извън чекмеджето. В случай, че има част от филтърната турбичка, която е застъпана при затваряне, то вашия апарат ще стане по-шумен и може да се повреди. След правилно инсталиране на филтърната турбичка, включете апарата и потвърдете смяната на турбичката с бутон M1. Турбичката е сменена и апаратът ще отброява нови 30 работни часа, след което отново ще напомни за смяна. Почистване и поддръжка на апарата. Почистване на ръкохватката. В края на работния ден развийте алуминиевия ръкав на ръкохватката. Издърпайте черния пръстен от тялото на патронника. Отстранете едрите частици замърсявания и почистете с мека и леко влажна кърпа напоена с дезинфектант. Важно! Не използвайте прекалено мокра кърпа. Влагата може да достигне до електрониката в ръкохватката и да увреди вашия апарат. С мека четка може да почистите резбата на алуминиевия ръкав и резбата на долната част на ръкохватката.
Погледнете внимателно в отвора около микромотора и пространството между бутона за включване. Обърнете внимание за полепнали или заседнали влакна, косми и други материали. Ако видите такива, се опитайте да ги избутате с мека четка или пинцети. След като сте приключили с почистването на ръкохватката, може да вкарате черния пръстен на патронника и да завиете ръкава без да прилагате сила. Почистване, профилактика и подмяна на патронник. Използвайте комплекта за почистване на патронници. Първо използвайте инструмента с фредел, след това почистете с четчицата. За да предотвратите навлизане на прах в патронника, е препоръчително да използвате предпазните рингове за фрези. Профилактиката на патронника се препоръчва най-рано след 6-я месец или най-късно след първата година от началото на експлоатацията. След съгласуване с консултант от сервиза на РУК България, патронника може да бъде изпратен за профилактика до оторизиран сервиз. Почистване на дисплей и контролен блок. С мека, леко влажна кърпа, напоена с подходящ дезинфектант, почистете контролния блок и дисплея. Не поставяйте тампони с лъкочистител, спирт и други течности върху апарата. Благодарим ви, че останахте с нас до края, за да чуете всичко полезно, което събрахме за вас.